резерви на САЩ в Кентъки. В трезорите на тази масивна сива крепост се съхранява огромна част от златните резерви на САЩ, което я прави символ на финансовата стабилност. Вратата му тежи 20 тона и е изработена от взривоустойчива стомана. Но това не е всичко. Трезорът е изграден вътре в трезор, заобиколен от стоманени и бетонни стени, които са практически непробиваеми. Дори комбинираният код за главната врата е разделен между 10 души. Нито един от тях не може да я отвори сам. Сигурността. Форт Нокс е заобиколен от военна база, а периметърът се пази от въоръжени войници и тежки бронирани превозни средства. Поддържат се въоръжени патрули, които са готови да отблъснат всяка атака за секунди. За обикновен гражданин, преминаването на външната ограда е последвано от незабавен отговор. Това е място, което не е допускало външен посетител от десетилетия, като пази финансовата неприкосновеност на една суперсила.